И здравейте, драги зрители, това е първият епизод на... Леле, какви дрънкам вече. Това е третия епизод на Tanks Online. В миналия епизод ви показвах как да се създадете битка. Днеска ще играя просто е така. Мале, без тази излиза да съм обрял. Пропусна! Моето момченце пропусна! Уляля! Абе, ти мене ли бе? Ти... О, да, ти мене. Така. Извинете ме за малко. И така, върнах се. Така, върнах се. Не! О, мага, бати, шиба ми отбор. Ти си следващия мой човек. А, така. О-ля-ля. Така, сега ще си изменяме бронята. Да видим какво да си изберем. Така, върнах се. Апгрейднах си бронята само, но това ми е достатъчно. Кривак! It's my turn. Бре, то ми изкриве мерника и аз пак получих. О, не, сега ли? На косъм беше. И... Ох! Опала! Чак, сега направих малък бък. Така, този клип ще го кръста бота. Не, как да го кръста загубата. Гати, какво е това бе? Той не се е апгрейднал. Ама 4 квадрата. Бим бамбуки, буки, бамбуки. Чуф. Тук му е взе. Омега, какво беше това?
I'm a sexy and you know it. И така, драги зрители, мисля това да е за епизода. Харесайте, абонирайте се за мен, забиваме и чао! И до скоро!